живото. Агротиви, Коледарци, не гледайте мене в ръцете, гледайте горе в небето, колко звезди по небето, таз къща толкова с берекет, таз година колко, до година два пъти по толкова. Амин, дружина! Амин! амин! Нека се роди жито и вино, рой, лети Балкан. Ето с такива хубави емоции стартира централната ни новинарска емисия. Група коледари с традиционно празнично облекло посетиха днес офиса на Агро ТВ и със специални песни и наричания благословиха екипа на медията, пожелавайки на всеки здраве, късмет и благополучие. Сега поглед и към другите събития от днешния ден, 19 декември. Диференциран подход при осигурителните прагове за земеделските производители предлага депутат. Фонд земеделие разплати първия транш по програма Училищен плод. Разплатиха и заплатите в напоителни системи. Евродепутатът Момчил Неков пита Брюксел за биоземеделието. Жалба до Комисията за защита на конкуренцията стопира обществената поръчка за избор на фирма, която да достави ваксината срещу синия език. Това означава, че едва след Нова година може да се пристъпи към нова процедура. Припомняме, че Агро ТВ следи темата ден след разследването на Димитър Стоянов. Заместник-шефът на Агенцията по храните Радослав Карабаджаков бе освободен от длъжност. Министърът на земеделието и храните Десислава Танева вече обяви, че парите за закупуването на ваксината са осигурени. При тази ситуация обаче това не може да се случи. Жалбата, подадена от една от 5 фирми кандидати за доставка на ваксината, стопира нейната поръчка. По закон Комисията за защита на конкуренцията трябва да отговори на жалбата в рамките на 7 работни дни, което автоматично прехвърля казуса в следващата година. Предвид забавянето, не е ясно дали ще могат да бъдат спазани обявените вече срокове за вакцинация на животните срещу синия език. Вдигането на осигурителните прагове ще изпрати и малкото земеделски производители, които се осигуряват в сивия сектор. За това предупреждават от Националната земеделска камара. Позицията на камерата пред Агро ТВ изрази Борил Панайотов, заместник-председател на браншовата организация. За мен, ако държавата успее да събере от всички земеделски производители необходимите данъци и осигуровки, ще е много по-добре за бюджета и няма да има такава нужда от прекомерно вдигане на така или иначе на тези малко, които в момента плащат, защото е по-важно всички да си плащат по-малко. Реално прихода за държавата ще е много по-голям, отколкото ако тези 20-30 хиляди, които в момента се осигуряват, ние им вдигнем на тях осигуровките. Те, знаейки, че голяма част от колегите им не се осигуряват, те също се опитат да преминат или поне една част от тях в сивия сектор. Националната земеделска камара заедно с Конфедерацията на труда Подкрепа ще продължи и през следващата година да организира кръгли маси, свързани с заетостта в земеделския сектор. Евродепутатът от БСП Момчил Неков изпрати питане до Европейската комисия, с което иска да разбере какви са плановете й за регламентиране и етикетиране на биопродуктите. Повод за писмото е годишният план за работа на комисията, с който тя оттегли 80 законодателни акта, внесени от предишната Европейска комисия с председател Жозе Мануел Дорао Барозо. Сред тях е предложението за регламент за биологичното производство и етикирането на биологични продукти от 2010 година. Обяснението на екипа на Юнкер е, че той ще бъде заместен от друг регламент, внесен през 2014 година. В същото време обаче Европейската комисия има намерението да изтегли и втория законодателен текст, ако по него не се постигне напредък в преговорите между страните членки в близките 6 месеца. По тази причина Момчил Неков пита какви ще са бъдещите действия на комисията, ако не се постигне споразумение и как ще се справи тя с проблемите, които затрудняват ефективното развитие на биологичното земеделие в Европейския съюз. Парламентарният въпрос беше изпратен като питане от първостепенна важност и отговорът трябва да бъде даден през януари. Напоителни системи изплати всички дължими към момента заплати на служителите в дружеството. Средствата са в размер на 3 милиона и 201 хиляди лева, съобщиха от Земеделското министерство. Всички 1878 служители са получили своите възнаграждения. Припомняме, че в края на миналата седмица стана ясно, че работниците в напоителни системи не са получавали заплатите си от месец август.
От 2009 година насам дружеството се води към фалит. Нееднократно са посочвали синдикатите. Според тях, Напоителни системи години наред се източва. Работниците няколко пъти през годината излизаха на масови протести в цялата страна с подкрепата на синдикатите. Служителите изразяваха недоволството си от неизплатените заплати няколко поредни месеца. Синдикатите пък се обявяват за реформа във водния сектор. Продължава сеитбата на есенници в Пловдивска област, съобщиха от областната земеделска дирекция. През декември 2013 засяването на житните култури е било приключило на 100%. Кампанията може да продължи и по време на коледните празници, смятат зърнопроизводители от региона. В община Калояново, например, фермерите още не са обявили финала на операцията сеитба. До момента с пшеница са засети почти 450 хиляди декара. Ечемикът е върху 44 хиляди декара, с ръж са засети 10 хиляди, с тритикале 29 хиляди, а с рапица 52 хиляди декара. Общо подготвените площи за засяване на есенниците в областта са 612 хиляди декара. От тях към 10 декември са били засети 584 хиляди. Остават още малко над 27 хиляди, за да се изпълнят заложените от производителите планове. Дълбока оран за засяване на пролетниците е направена на 266 хиляди декара. Данни за пропаднали площи заради последните наводнения от миналата седмица все още не са постъпили в областната дирекция в Пловдив. Тепърва общинските служби ще свикват комисии, ще правят огледи и ще изясняват колко от посевите са унищожени. Наводнени ниви имаше в общините Съединение и Раковски. 1,5 милиона тона слънчоглед са складирани в България към 1 декември тази година. Това са 32% повече от миналата година по това време, сочи официалната информация на Земеделското министерство. Наблюдатели очакват, че добрите цени на маслодайната култура ще стимулират производителите да увеличат площите с нея през 2015, след като през тази година са прибрали рекордните около 2 милиона тона. Под влияние на експортните пазари, цените на слънчогледа на вътрешния пазар остават също високи. Това дава добри перспективи за повишаване на експортния потенциал на България на фона на лошата реколта от слънчоглед в Украйна, Русия и Турция. Според анализаторите, ако добивите се запазят на това ниво, фермерите в страната може да увеличат обработваемите площи с слънчоглед през следващата година. Брутната добавена стойност в отрасъл селско, горско и рибно стопанство се очаква да отбележи ръст за 2014 година. Показателят се е увеличил от минус 0,3 на 100 до плюс 1,4 през първото тримесечие на годината спрямо 2013 година. Спрямо второто и третото тримесечие на 2014 година също има ръст от 3,7%. Търговското салдо за периода януари-септември 2014 е положително за страната. По предварителни данни на НСИ, през периода януари-септември 2014 година износът на селскостопански стоки от България възлиза на 3 милиона 476 хиляди долара, което е с 10% по-малко спрямо същия период на 2013 година. Причината – поради спад на износа на житни растения, маслодайни семена и тютюневи изделия. Вносът на селскостопански стоки за 9-те месеца на 2014 година нараства с около 3 на 100 на годишна база до 2 милиона 454 хиляди долара. Аграрната търговия на страната е била основно със страните от Европейския съюз. Около 66% от общия износ на селскостопански стоки за 9-те месеца и близо 81% от общия аграрен внос за периода. Земеделското министерство ще промени наредба номер 9 за специфичните изисквания към безопасността и качеството на храните, предлагани в детските заведения и училищата. Това се реши на консултативния съвет по животновъдство. Целта е да се осигури здравословна храна за малчуганите. Затова предлагаме по-високи изисквания към безопасността на храните в детските заведения и училищата, посочи министърът на земеделието Десислава Танева. Предвижда се киселото мляко, сиренето и кашкавалът, които се предлагат в детските заведения и училищата, да са произведени по български държавен стандарт, местните продукти, брашното и хлябът да са произведени по утвърдени стандарти, а лютеницата по браншови стандарт.
Предлаганите промени в наредбата за директните продажби на продукти от млечните ферми предвиждат в обхвата на наредбата да се включат и фермите от втора и трета категория. Изискването е те да повишат качеството на произвежданото мляко. Премахва се и ограничението птицевъдите да продават директно не повече от 40% от дневно добитите яйца. Друга обсъждана промяна в законодателството бяха измененията в Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Предвижда се ливадите, пасищата и мерите от общинския и държавния фонд да се разпределят на фермери в зависимост от притежаваните пасищни животни. Останалите свободни земи ще бъдат включени в търг, в който ще могат да участват само собственици на пасищни животни. В случай, че останат още свободни имоти, ще има втори търг, в който няма да има ограничения за участниците. Почти 80 тона свежи плодове и зеленчуци са получили българските ученици по програма Училищен плод. Държавен фонд земеделие разплати първия транш от 380 000 лева на доставчиците. Ябълките са плодовете, които най-често са стигали до българските ученици в кампанията Училищен плод, съобщават от фонда. Повече от 29 тона са им били предоставени до сега, следвани от портокалите почти 13 тона. От зеленчуците са доставени най-много моркови над 10 тона и почти 5 тона домати. 410 доставчици на плодове и зеленчуци ще имат правото да обслужват кампанията Училищен плод през 2015 година. В нея са включени 2889 училища, в които се обучават над 400 000 деца. 27 лева 29 стотинки без ДДС е стойността, която се полага на едно дете през новата учебна година, а по този начин стойността на порцията се запазва на 68 стотинки. Държавният фонд земеделие и Българската агенция по безопасност на храните са двете институции, които контролират кампанията. Агенцията следи за качеството, а фонда за грамажа. 24 автоматични измервателни станции в страната са отчели по-високи стойности на финни прахови частици във въздуха. Данните са публикувани от Изпълнителната агенция по околната среда. Няколко пъти над пределно допустимата норма по-запрашен е бил въздухът на Орлов мост в София, според данните, публикувани на интернет страницата на агенцията. 4 софийски и 2 пловдивски станции са отчели повече прах във въздуха от допустимото. По-замърсен въздух са дишали и жителите на Бургас, Плевен, Видин, Горна Оряховица, Ловеч, Сливен, Димитровград, Русе, Враца, Благоевград и Шумен. Причина за превишенията на средноденонощната норма на финни прахови частици е масовото използване на твърдо гориво в битовия и обществения сектор, емисиите от автомобилния транспорт, съчетани с неблагоприятни метеорологични условия. Над пределно допустимата норма е бил измереният азотен диоксид в пловдивската станция Баня Старинна. В Видин са отчетени завишени нива на показателя серен диоксид, съобщават от Изпълнителната агенция по околна среда. Над 100 живи коледни дръвчета, готови за засаждане, са продали досега от Държавното горско стопанство в Пловдив. Те се включиха активно в кампанията на Земеделското министерство «Жива коледна елха». Да бъдат продадени 2 пъти повече живи коледни елхи през тази година в сравнение с миналата, такива бяха очакванията на Земеделското министерство, когато в началото на месеца стартира кампанията. Тогава министър Десислава Танева съобщи, че горските стопанства в страната имат готовност да осигурят на гражданите около 20 000 живи фиданки, които след празниците да бъдат засадени. Над 100 са продали досега от Държавното горско стопанство в Пловдив, съобщи за Агротиви отговорникът за кампанията Георги Стойков. Идват предимно граждани, които от страницата на горско стопанство са разбрали за това, че тук има и се отглеждат живи коледни елхи. За отбелязване и от миналата година и тази година в саксия предпочитат с баличка, за да може след като минат коледните празници, тези фиданки да могат те саморъчно да ги зависят пред блокови пространства, в дворове, където те са си решили. Нещо, което в последните години бележи тенденция към повишаване, което е радостно и за нас. Смърче е 20 лева, а елхата обикновената и догласката ела е 25 лева и с акси, ако предпочете граждана, е 30 лева. С зебло направо се взима от тук и се поставя там в къщи, където му е удобно. Нашите специалисти обясняват на гражданите как да засадят фиданките след празниците, допълни Георги Стойков от Държавното горско стопанство в Пловдив. Единственото изискване е почвата около корените да бъде добре оттъпкана, за да се гарантира вкореняването на дръвчетата. Георги Стойков припомни, че всяка купена елха трябва да има жълта контролна пластина, поставена между втория и третия прешлен от върха към основата.
Коледен празник се проведе в Двореца на децата в София. За доброто настроение на най-малките имаше интересни занимания, в които те можеха да покажат сръчност. Децата имаха възможност да се включат в различни занаятчийски ателиета. Мълчуганите изработваха коледни картички, играчки за елха, дори коледен ангел от вълна. По време на празника беше направена и най-голямата сурвачка. Ние също се включихме в нейното украсяване. Сурвачката е дълга около 4 метра, около 1,20 м в диаметър на двете й окръжности. Украсяваме я с плодовете на земята ни. С сухи чушки, с сухи плодове, с свежи плодове и зеленчуци, с пуканки, с цветни прежди, с помпони, с зелени храсти, чимшир и повед, с всичко, което символизира здраве. Организирани бяха още театрални представления и коледен концерт. Имаше и голяма баница, от която да опитат всички деца. Специален гост на събитието беше не кой да е, а самият дядо Коледа. Фойерверки, летящи фенери и баница с 100 късмета бяха част от изненадите на предколедния празник в Преславен, когато грейна елхата в центъра на Старозагорското село. Събитието се организира за втора поредна година и има за цел да възроди българските традиции. Идеята на кмета Митю Митев е да съживи живота на село, да запази традициите и да покаже, че когато има дух, има и надежда. Тъй като виждаме, че в големите градове това нещо се прави, отзивите са много положителни, всичко е много хубаво, което се случва там. Решим да последваме примера на Стара Загора. Това, което се получава там е нещо грандиозно. Ние нямаме тия финансови възможности, но имаме една величайша елха, която е естествена и е жива, което е най-важното. И покрай нея и селото е живо. Взехме решение да направим един коледен празник с запалване на коледна елха. Селото се намира на 11 км от Стара Загора. Хората там се занимават основно с селско стопанство. Има голяма част все още се занимават с животновъдство. Около 10 човека останаха фермерите, които гледат крави така повечко. Овцевъдство нямаме развито тук. Земеделие, работят земи, така 10 човека имат по 200-300 декара и има двама крупни фермери, които работят по 10 000 декара земя. Голяма част работят в Стара Загора. Селото ни е на 11 км от центъра на Стара Загора. Много е удобно, автобуси са удобни. Имаме млади семейства, които си живеят тук. Децата им пътуват, учат си в Стара Загора, връщат се тук, се живеят, тук играят, тук се веселят. Лично кметът на селото посрещна детската и мъжката коледарска група. На сцената се представи и женската певческа група Росна китка при Народно читалище Димитър Наумов 1908 година. Празникът завърши с запалването на коледните светлини, заря и пускане на фенери за здраве, мир и благоденствие. Следват по-важните новини от света. Складовете за зърно в Европейския съюз са малко. Загуби за германската хранителна промишленост. Китай ще внася ГМО царевица. Европейският съюз се нуждае от допълнителни складове за зърно и маслодайни култури. Това се казва в изследване на земеделската организация Копа-Коджека, проучила възможностите за инвестиции в сектора. Анализатори очакват, че до 2024 година реколтите от зърнени и маслодайни култури ще бъдат на нивото на тази годишната, т.е. над средните. За да се улеснят търговията и достъпът до фуражи, са нужни нови складови възможности и капиталовложения в съответната инфраструктура, посочва проучването. Проектите трябва да станат част от инвестиционния план на новата Европейска комисия, за който са предвидени 315 милиарда евро, настоява Копа-Коджека. През тази година Европейският съюз стана най-големият световен износител на пшеница. Тази позиция ще се запази и в бъдеще, прогнозират експертите и предупреждават, че дори и след 10 години няма да има достатъчно складови възможности, освен ако не се предприемат съответните мерки.
Най-голям растеж на добивите се очаква в Източна Европа, което дава на световните играчи в търговията възможност да диверсифицират доставките си. С 4,5% е паднал оборотът на германската хранителна индустрия през октомври. Така сумата остава само 14,9 милиарда евро. Причина за загубите са падащите цени на вътрешния и външния пазар. Производственият индекс на сектора е с 0,8% по-нисък от миналата година. С 3% е намалял износът на храни от Германия, като стойността му е била 4,8 милиарда евро. Заради по-слабия бизнес с чужбина, перспективите за растеж на бранша остават ниски. Заради неблагоприятни метеорологични условия и неприключени реколти, предлагането на световните пазари на земеделски суровини остава разнородно. През ноември редица култури са поскъпнали, което е довело до повишаване на индекса за цените на суровините с 7,3% спрямо същия месец през 2013. За сега производителите на храни не очакват подобрение, тъй като цените остават високи. Що се отнася до експортните перспективи за идните 6 месеца, секторът има занижени очаквания. Причина за това е силната конкуренция в чужбина. Консуматорският климат в Германия остава благоприятен. През ноември храните са поевтинели с 0,5% спрямо октомври, което дава надежда за добри продажби в дните преди Коледа. Хранителната индустрия в Федералната република дава хляб на 550 хиляди души, които работят в 6 хиляди предприятия. Така тя се нарежда на 4-то място. 1/3 от производството се изнася в чужбина. Обещано, изпълнено. С тези думи австрийският министър на земеделието Андра Рупрехтер отчете първите си 12 месеца на поста. При встъпването ми в длъжност аз обещах да дам насоките за успеха на селското и горско стопанство в страната и да се застъпвам за една модерна политика за опазване на околната среда и климата. Радвам се, че успях да изпълня тези обещания, каза Рупрехтер по време на срещата на земеделските министри от Европейския съюз в Брюксел. Австрийската програма за развитие на селските райони, която бе одобрена като една от първите от Европейската комисия, дава възможност на фермерите да работят устойчиво и печелившо, изтъкна министърът. Една от основните задачи, които си е бил поставил, е било решаването на проблемите на високопланинските пасища. Междувременно на стопаните са върнати по-голяма част от платените от тях глоби, наложени преди няколко години. Като друг свой успех, Рупрехтер сочи подкрепата за износа на земеделски стоки, които заради ембаргото не са достигнали руския пазар. Разрешение за внос на генномодифицирана царевица са издали китайските власти. Това съобщи американският земеделски министър Том Вилсек. Става дума за сорт, произведен от швейцарска компания за посевен материал. Поднебесната империя допуска вече и вноса на 2 сорта генномодифицирана соя, каза още Вилсек след среща с китайския вице-премиер Ван Кянг, проведена в Чикаго. Повече от 1 милион тона американска царевица са върнали китайските власти от началото на тази година, защото пратките били замърсени с ГМО. Вследствие на това няколко големи американски търговски компании бяха дали фирмата производител под съд с обвинението, че масово е пуснала новия сорт на пазара, преди да е налично разрешение за импорт от голям вносител, какъвто е Китай. Тази година Пекин ще внесе само 2 милиона тона царевица. Това се дължи както на ГМО проблематиката, така и на нарасналото собствено производство. Преди година импортът бе в размер на 3,3 милиона тона, предимно от Съединените щати. За първи път от 15 години Ирландия ще изнася говеждо месо за Япония. Това обяви преработвателна компания от Зеления остров, която е една от най-големите в Европа. Сделката е на стойност 4 милиона евро. Вносът на европейско говеждо в Япония беше забранен преди 14 години след повторното появяване на болестта луда крава на Стария континент. Забраната бе отменена миналия декември, след като Токио се съгласи да приема охладено и замразено месо, при условие, че животните са били на поне 2 години и половина. Първите доставки ирландско говеждо ще пристигнат в Япония още през първите дни на новата година. Потребителите в страната на изгряващото слънце са сред най-претенциозните по отношение на говеждото месо. Повече от 60% от произведеното в страната месо е от животни от породата Кобе, което означава, че приемането на продукция от чужбина е голямо признание за качеството. Ирландия е една от само 3 европейски страни, допусната на точно този японски пазар.
Къде ни препъна активният фермер е темата на днешния коментар. На Игнажден синоптиците ни обещават още слънце. Подробностите ще научите в прогнозата за времето. Цената на пшеницата продължава да расте. Това е един от акцентите, които избра Данил Андреев в борсовата информация. Късната ни емисия е в 22 часа и 30 минути. От мен приятна вечер. Останете с програмата на Агро ТВ.